Целта на цялата програма е повишаване на конкурентоспособността на фирмите, точно на тази, чрез въвеждане на иновативни продукти. И в иновациите България много изостава. И ние също изоставахме преди да се появят тези програми. Сега с помощта на тази програма успяхме да инвестираме и в човешки потенциал, чрез който разработихме продуктите, и в оборудване, чрез което достигнахме до серийно производство на този иновативен продукт. По проекта купихме няколко основни машини, като шприц машина, която е единствена в България с такава точност, металообработваща машина, която е също високоточна, и много друга измервателна техника, която е високо прецизна. Фирмата е създадена 2000-та година почти и се занимава с производство на млекоанализатори. Като последно време затворихме напълно цикъла. Млекоанализаторите се изнасят в целия свят, 99% от продукцията ни е за износ. По тази програма създадахме един брояч с автоматични клетки и химични реактиви, които се използват при броенето, който се използва при определяне на наличие на мастити при кравите. Голям проблем за цялото млекопроизводство в целия свят. Има голям дисплей, който е удобен за работа. Има кит с тези химикали, които споменахме, че са разработени по програмата. Приготвим пробата са ни необходими 2 пипети, автоматични, съответно накрайни са за пипети, микроепроветка с багрило и проба мляко. В нашия случай използваме консервирано мляко. Вземаме пробата мляко. Съответно отваряме една микроепроветка с багрило и поставяме пробата мляко. Вземаме един лакточип, отваряме го, като при изваждането трябва задължително да го държим за страничните ръбчета. Уникалното е, че този чип е изключително прецизен за измерване и цената му е много ниска. Сега една проба за мастит струваше някъде около 4-5 лева. При използването на този чип е за 4 измервания. Цената е 25 стотинки. Всички вече могат да го ползват, всички фермери. Необходимостта за измерване е много голяма, защото за да се улови мастита, всяко животно трябва да се проверява един път, а желателно 2 пъти на месец. Представете си за колко проби става въпрос, като имате предвид, че само България, която е най-бедната и с най-малко животни в Европа, вероятно, има 650 хиляди животни. Тези зелени точки са левкоцити, попаднали в млякото през вимето. И когато са над 100 000 за България, има доклиничен мастит и трябва вече да се предприемат някакви мерки за лекуването. А тук са 2 милиона. Това означава, че вече е клиничен мастита и тази крава е в напреднал стадий на мастит, когато вече много трудно може да се излекува. След приключване на проекта, в смисъл въвеждането в експлоатация на оборудването, бяха открити 4-5 директно работни места за този продукт и допълнително работно време на някои от работниците, които работят по този проект. Програмите са много полезни, бих казал жизнено важни, защото фирмите рядко отделят финансиране на иновативни продукти, защото самия процес е много скъп, оборудването е изключително скъпо за иновациите, за иновативните продукти и без външно финансиране по тези грантове нямаше да се случи.